Сървъщите си светили Дейвид Уикърсън 1 май 1977 година Протест срещу тревожното широко разпространение на пиенето на алкохол от християните Виното е пресмивател и спиртното питие е крамолник и който се увлича по тях е неблагоразумен Причи 21 С бързи темпове тази нация се превръща в едно пропито общество от твърде много опиенени граждани Алкохолът сега е модерното златно теле и милиони хора, млади, стари, мъже и жени, са увлечени по него. Въздържателите, привържениците на сухи режим и всички останали, които с годините са се борили срещу този изблик на пиене, са били усмивани, докато са изчезнали напълно. Смеем се до презрение на тези старомотни малки госпожици, които се разхождаха и трошаха варели с уиски, затваряха барове и долнопробни кръчми и се вричаха в въздържание. Ние, освободените модернисти, сме направили пиенето модерно. Да пиеш социално сега се счита за изтънчено, изискано и готино. Опитайте се да кажете не на стюардеса в самолета, която постоянно ти пробутва питията от качването ти на самолета до слизането. Какво имаш предвид? Не искаш напитки? Поглеждате, сякаш си някакъв чудак да отказваш безплатни напитки. Хората днес се засягат, когато откажеш на предложението им за допълнителна напитка. Опитват се да те накарат да се почувстваш сякаш си извън компанията им, заради това, че не се присъединяваш към тях или че си възприел отношение на по-связ само теб. Дори президентът Картер не успя да задържи алкохола извън белия дом. Не бъди между винопийци притчи 2320. За мен. Истинската трагедия е че в момента толкова много хора, които наричат себе си християни, пият алкохол аз ги наричам сръбващите си светии. Защото всичко така започва. Едно сръбване след друго. Скорошно проучване разкри, че 81% от всички католици сега пият. Както и 64% от всички протестанти. Тези шокиращи цифри продължават да се увеличават всеки изминал месец. С нискодителното отношение към социалното пиене бързо завладява дори най-консервативните евангелски среди. Говорил съм на харизматични събрания, където хириди, в кавички изпълнени с духа, Божии свети, издигаха ръце, хваление и обожаване на Бог. И след като приключи събранието, много от тях излязоха на паркинга, отвориха багажниците на колите си и извадиха няколко пакета с по 6 кенчета бира и ги раздадоха на своите братя поклонници. Други поручваха смесени петията към храната в ресторанта, между хвалествените сесии. Връщаха се в залата, за да говорят с пияни езици. Исарфа, и с псалтир, стъпанче и свирка, и вино са техните угощения, но не се взират в делото Господно, нито са внимателни на делото на ръцете му. Исая Пен 12. Пророк Исая има послание за цялото харизматично движение, както за католическите, така и за протестантските кръгове. Затова моите люди са закарани в плен, защото нямат знание, а Господ на силите се възвишава чрез правосъдие и светият Бог се освещава чрез правда. Исаия 5.13.16 Пророк Осия каза Блудство, вино и мъст отнемат разума. Осия 4.11 Това предполага, че сръбващите си светии са с разделени сърца. Изпълнените с духа хора твърдят, че са царе и свещеници на Господа. Библията категорично казва, не е за царете Лемуиле, не е за царете да пият вино, нито за князете да кажат, къде е спиртното питие, да не би като се напият да забравят закона. Причи 31.4.5 Авторът на притчи споменава, че щастливите, побеждаващите християни не се нуждаят от вино, че то е само за депресираните и умиращите. Давайте спиртно питие на оня, който загива и вино на огорчения духом. Притчи 31.6 Една прекрасна християнка ми писа следното. Ние сме добри християни, които редовно ходим на църква. Обичаме Господа и не виждаме нищо лошо в това да сервираме видов в дома ни. Пием умерено и децата ни се учат да пият под наше наблюдение. Те не прекаляват. Не е имало случай някой да се напие в дома ни. Вие само ни карате да се чувстваме виновни и ни налагате фундаменталистики морал. Ние сме отгледани с легалистични табута, както очевидно и вие сте. Честно казано, навиците ни напиени не ви засягат. Бог да благослови тази скъпа дама, но един ден тези навици ще ме засегнат. Започват да ме засягат, когато тези тинейджери излизат със своите приятели и здраво се напиват. Точно днес едно момиче, мой приятел, обърнала се към Бога, бивша алкохоличка ми разказа как е станала такава. Родителите я научили да пие умерено. На партита, рождени дни и като им гостувала компания, всеки пиел социално. Алкохолът бил сервиран по време на хранене. Тя се възхищавала и обичала своите родители. Те ненавиждали пиянството, но въпреки това държали цял бар дома си. Тази моята дама започнала да ходи на тинейджерски партита и започнала да пие социално стълбата това довело до пиене в клубовете. Скоро след това здраво се напива в паркирани мини ванове. Най-накрая, когато проблемите започнали да се натрупват, тя започнала твърдо да се обляга на алкохола за разрешаването им. Стигнала до лудницата. Вече като престрастена алкохоличка. Същата история ми беше повторена отново и отново от единия брак на страната до другия. Колко много, много пъти съм чувал. Родителите ми бяха считани за добри християни. Те ходеха на църква, но ние винаги сервирахме вино или бира в дома ни. Големият ми брат пиеше умерено и той беше мой герой. Аз пиех, за да подражавам на родителите ми и на големия ми брат, но не можех да се владея. А те ме накараха да си мисля, че всички добри хора пият. Имам да цели ли? Тесногръд ли съм на тази тема? Да, такъв съм. И имам причина за това. Собственият ми брат, син на служител, започнал умерено да пие бира, само социално с приятелите си. В крайна сметка станал пристрастен пияница, оставяйки жена си и прекрасните си деца, за да угоди на навика си. Слава на Бога, той е спасен днес и се върна в семейството си. Но аз изпратих брат си Джери, с тим от вярващи в Европа, за да свидетелства за това, което Христос направи, като го освободи от силата на алкохола. Европейските християни с радост приели свидетелствата за освобождение от наркотици и проституция, но не искали да чуете дума за освобождението на Джери от алкохола. Защо? Защото те се налива с вино и бира като с вода. Това ме се круши. Чувал съм всички извинения за пиенето след християните в Европа и не мога да приема нито едно от тях. Не го преписват на замърсената вода, казват, че е вкоренена в културата и в обичаите им. Пият, защото винаги са го правили. Колко сериозно се засегнаха някои от пасторите в Париж, Франция, когато отказах да пие от виното им. Американските мисионери, които сами лесно се приспособили към европейските обичаи, ми казаха. Че трябва да правя като парижаните, когато съм в Париж. Въпреки това, аз бях сериозно обиден, когато някои от тези служители бяха толкова пияни, че не можеха да стоят будни по време на събранието. Съществува тревожно ниво на алкохолизъм и сериозно пиене в християнските среди в Европа. Те наистина се наливат. Въобще не пият умерено. Нито едно от извиненията им не ги оправдава. И колко лицемерно е, когато американските християни пият само в Европа. В щатите не искат да пият и капка алкохол, но считат за нещо приемливо да пинат малко с братята си отвъд океана. Дълбоко съм оскърбен от пиящите християни поради ужасния пример, който те поставят на малите хора. Нацията ни сега е изправена пред епидемия от пиещите нейджери. Двете най-популярни фрази в училище днес са «Крестосвам пътищата» и «Наливам се». Пиянството се е разпространило в училищата ни като бурен огън, който е излязал извън контрол. Децата ми казват, че 80% от съучениците им не само пият, но и здраво се наливат. Изправени сме пред възможността в страната ни да има над 1 милион млади алкохолици едната година. Помагал съм на наркозависими в продължение на 20 години, но тази мания по пиенето, която сега охвана нацията ми, ме плаши. Те сега пият, защото си мислят, че алкохолът няма да ги погуби, като наркотиците. Пиячката сега е предпочитана течна трева. Навсякъде виждате тинейджери, които здраво се наливат и които ви казват нито ченгетата, нито родителите, нито политиците пречат сега, защото всички те го правят. Най-накрая си намерихме мания, която няма да ни вкара зад решетките. Не искам да участвам в този древен спор за Библията и ферментиралото вино или гротовия сок. Но колкото повече виждам тези бомбардирани, съкрушени и безнадежно пияни млади хора, толкова повече съм убеден, че Исус не се подигра с тълпата на сватбата в Ханан с същото нещо, което руши младежите ни днес. Христос дойде да изпълни закона. Законът казва, виното е пресмивател и който се влича по тях и е неблагоразумен. Беше ли се заблудил Христос? Трябваше ли той да сервира напитка, която щеше да доведе до там някой мъж да си тръгне от празника пиян, за да се скара с жена си? И в съда да го попитат, как се напи? а обвиненият мъж да отговори. Отидох на сватба, Исус от Назарет ни сервира едно наистина силно питие, той ме напи. Трудно ми е да приема, че Исус би се подиграл на тълпата и сервирал питие, с което щеше да се злоупотреби, ако се приеме в неумерено количество. Вярвам, че еликсирът, който Исус им поднесе, беше чистия сок от лозата, свръх естествен пунш, пънен с истински натурална съставка. Това беше една уникална и навременна промена. Исус били добавил алкохол към своята свръхестествена напитка и били я е направил така, че да в кедечки захапеш чашата, като отпиеш от нея, както законът казва. Не гледай виното, че е червено, че показва цвета си в чашата, че се поглъща гладко. Притчи 23.31 Тези редове бяха написани от цар, който веселеше под си с вино. Екелесиаст 2.3 а Христос никога никога нямаше да даде на гостите си опияняващото ги вино. Също и Павел знаеше закона. Той почиташе мъдростта на Соломон. Чистия сок на гроздето е добър за здравето. Той е хранителен, но ферментиралото вино вече не е хранително, според мой приятел лекар, който е експерт в областта. Как можеше Павел да предпочете пиенето на алкохолно вино, когато законът, който уважаваше, предупреждаваше, не бъди между винопийци? Но Истинският проблем не е в това дали новият завет се отнася към ферментиралото вино или гроздо сок. Истинският проблем е злоупотребата с него, която е широко разпространена днес. Соломон имаше 3000 съпруги. В един момент Мойсей направи развода легален. Бог даде своето позволение. Но Бог не дава своето позволение, когато законите му се изкривяват и с тях се злоупотребява. Вижте докъде са недовери нашите компромиси. Така наречените християнски дискотеки, в които се пие пира и се танцува на християнска музика. Клатещи се, въртящи се и пиящи християни. Да не би, като се напият, да забравят закона. Ние забравяме Божиите закони. Самите закони, за които Исус каза, че дойде да изпълни. Сега позволяваме на свещеници лесбийки да бъдат ръкополагани в епископалната църква. Хомосексуалистите не само показничат с греховете си, но и смело търсят признание и власт в църквата. Един милион разводи тази година. Десет милиона деца жертви на разбити домове. Голи танци в църквата. Либерални служители се подиграват на старомодните библейски сексуални стандарти. Те сега казват на децата ни: Мастурбацията е дар от Бога за успокояване на напрежението в теб. И за да приключа с беззаконията, ще спомена, че някои от църковните ни агенции служат като предни линии на антибожествени, анархисти, комунисти, които се стремят да унищожат демокрацията, като използват църковните пари за мисии за включване в подривни насилствени действия. Дали християните пият поради невежество? Никой ли не би ги предизвикал чрез Божието Слово? Новоповярварите от движението Исус спият за да покажат, че са свободни и не са подзаконни. Една млада дама, член на християнската комуна на любовта, ми писа наскоро: Разбира се, че всички ние пием. Исус пи, Павел пи, Библията не го забранява. Нашите лидери пият умерено. Те са добри библейски учители и пътуват, като говорят на младежки събрания. Да, и после разбрах, че някои от тях дори пушат. Те смесват Исус с тяхната тежка рок музика и само Бог знае докъде стига компромиса. Изглежда си мисля, че щом добавят думата Исус към каквото и да е, тя го освещава и го превръща в нещо напълно правилно. Вие казвате: Не ги съди Девет, ами градата в твоето око? Аз не съм съдя на никого. Не съм се и поставил за говорител на някаква група. Но Павел каза: Ние съдим вътрешните, Бог съди външните. Време е да се започне със съда. Време е всички пиещи християни да бъдат предизвикани. Време е святе дух да изложи на показ отпуснатостта и безгрижното отношение, което казва всичко е позволено. Ако е неправилно за моите скъпи, обърнали се към Бога, алкохолици, наркомани и проститутки да пият, дори умерено, тогава е напълно погрешно за зрелите християни да пият и да им дават лош пример. Досадно ми е и ме оттъкчава, когато пиещите християни ми отговарят О, ти си фундаменталист, държиш на закона, привържених си на морала, ние съвременните освободени християни сме свободни в Христос. Ние не сме под закон. Няма да се съобразяваме с твоите критики за свободата ни. Това оскърбява всичко в мен, което купнее за святост и угаждане на Бога. Това оскърбява всеки, млад новоповервал, когато Бог е изобличил за минали пиянски навици. И Библията казва, а който събластни едно от тия малките, които вярват в мене, за него би било по-добре да се откачеше на врата му един воденичен камък и да потънеше в морските дълбочини. Горко на света поради съблазните, защото е наближило да дойдат съблазните, но горко на онзи човек, чрез когото съблазната дохожда Матей 18.6.7. Отказвам да се поддам на увеличаващия се натиск на свещената, предкрита като духовна свобода. Какво стана с нас, Божиите светии? Кога може да седнем спокойно един до друг, без да порицаем бързо ерозиращият се морал в Божия дом? Вярвам в свободната благодат, но не в безднавствеността. Вярвам в менената праведност от Христос чрез вяра. Но също и вярвам в Божията святост, която изиска от нас да не докосваме това, което е нечисто. Също вярвам, че пушещите служители не са честни с Бога. Тези изпускащи кълбадим пророци отказват да практикуват това, което проповядват. А пиещите служители са укор за името и силата на Бога. Не се иска голямо усилие да се изобличат тези истински служители на Евангелието. Но как ние, като служители и родители, можем да молим децата си да спрат наркотиците и алкохола, ако ние не изчистим живота си и не поставим Христоподобен пример? Понякога, само за кратък момент, си мисля: Може би аз съм този, който греши. Вероятно тези нови християни, които се кватят, въртят, пушат и пият, и които се връщат в старите си свърталища, за да пият, за да се забавляват и да свирят, вероятно те са видели нещо в Бог, което аз все още не съм видял. Вероятно цялата тази промяна не е компромис, а знак за зрялост и растеж. Вероятно съм твърде старомоден, твърде неактуален, че да разпозная новото, което Бог върши. Но след това започвам да сравнявам шумните необоздани звуци от музиките им с старите песни, като Стария груп Кръст и Свят, Свят е, Свят е". Тогава ми се приисква да се разплача. Виждам как се връщат в пълните с дим клубове, за да забавляват пиещата тълпа под претекст, че взимат Исус с тях и след това ги сравнявам с всичките милиони Божии хора през вековете. От мъчениците до днешните обърнали се към Бога наркомани и улични бандити, които изоставиха света и всичко свързано с него, за да приемат укора за Христос. И започвам да плача за християните, които са направили компромиси. Знам, че аз не греша. Моля ви, не ме ядосвайте. Ако сте един от сръбващите си свети, не позволявайте на раните или на гнева да ви ограбят от истината. Ако сте възмутено от това послание на прощаване с пирането на алкохола, това е така, защото вероятно Бог ви е изобличил и Той сега ви чака да се наслаждавате на пълна свобода. Молете се също Бог да вложи на сърцата на служителите от цялата страна да застанат твърдо от анвона срещу тези коварни тенденции. Молете се за тинейджерите ни. Натискът върху тях да пият стълпата става все по-силен всеки ден. Те имат нужда да бъдат насърчавани, да устояват и да се съпротивляват, за да не бъдат уловени в този пиянски водовъртеж. Дори да не се чувствате изобличени, въздържайте се поради простата, но значима причина да поставите пример за младежите. Кому горко? Кому скъп? Кому каране? Кому оплакване? Кому удари без причина? Кому подпухнали очи? На уния, които се бавят около виното, които отиват да вкусят подправено вино. Не гледай виното, че е червено, че показва цвета си в чашата, че се поглъща гладко, защото после то хапе като змия и жили като ехидна. Очите ти ще гледат чужди жени и сърцето ти ще изригва развратни неща. Притчи 23, 29, 33.